Здравейте, приятели! Аз съм Елица и в днешното видео ще реагирам на песента Комик, която е на Илиан Илиев, още по-известен като Алекс от Следвай ме. Как му се викаше? Забравих как се казваше. Началният фон изглежда ето така, много famous, доста е розово, но е време да пускаме песента. Пускаме от интернет. Това видео е заснемано от телефона ми. Качеството няма да е като на другите, примера, аз съм цял екран и тук, защото все още не знам как да го направя това и плюс това. Ако трябва да свалям още програми за обработване, паметта ми се пълни много бързо, бе, общо дето, да. Така че, нека да пускаме песента. Дяволът на токчета. Между другото ще си стискам с кучето, което е на Валентина. Не мога да повярвам, че Диона или как там се казваше, я има в клипчето. В момента забравих имената на всички, повярвайте ми. За сега песента въобще не ми харесва. Кадрите са... Не ми харесват самите кадри. Аз бих могла да направя същото като това с колелетата. Мога да направя това другото, но кадрите не ми харесват. Как с нея самия видеоклип не ми харесва. Почти не се разбират думите на Илиан. Така ще му викам. Илиан. И много няма ли поне да спре примерно и да спре за припев, но не, той решава цялата песен да е крещяща, почти нищо да не се разбира и да. Какво стана? Сори. Да се върнем на комик. Но тук песента въобще не ми харесва. Разбирам, че Илиан обича куклите Барби. Сигурно най-любимото му кукла е куклата Кен. И си играте така. Здравей, Кен! Или може би Барбито. Не знам, но е луд по куклите Барби. Това се вижда. И гласът му е хубав, но песента въобще не ми харесва. Само да уточня, че това е лично моето лично мнение.
как го казах, това е моето лично мнение, не ви, така че без хейт. Иначе, базикам се. И да. И дрехите не ми харесват, между другото. Песента въобще не ми харесва. Така че, да. Напишете ми до коментарите какво е вашето мнение за тази песен, но на мен лично не ми харесва. Това беше от мен. Довиждане!